заседание Педагогическия съвет на Професионална гимназия по икономика реши отличава за първенец на випуск 2015 година Павел първенец на Професионална гимназия по икономика за випуск 2015 Павел Михайлов. Здрасти, Павка! Ти си пълен шустица по всичко. Кажи, моля ти се на всички, които постоянно стоят пред компютрите и не им остава време да си донаучат, да се забавляват, как се справяш? Как да кажа, сядаш и учиш с упоритост, отговорност. Да, но не всички предмети са интересни на всеки. Всеки учи заради себе си. Училището ти дава определени знания и учителите те учат на определени умения, които ще използваш последствие в живота. Ако държиш да просперираш, трябва да се подготвя. Да. Участвал си в културен туризъм, бил си водещ на телевизионно предаване, участвал си в филмите на гимназията, а си спортист, волейболист. Да, заедно бяхме в тези клубове. Беше ми любопитно и интересно как се снимат филми и предавания. Също сме ходили на различни екскурзии, снимали сме доста работи. Да, беше забавно. Но за спорта, той винаги ме е привличал. Тренирал съм различни спортове, волейбол и футбол. Ходил съм на различни състезания, областни, национални. На терен се чувствам комфортно, но всичко правя за удоволствие. И икономиката ли за теб удоволствие? Ходил си в Русе, Свищов, Самоков, участвал си в много състезания, прибирал се с награди, сертификати. Да, икономиката ми е страст от малък. Взех пример от своя дядо, който беше икономист. За състезанията, ако си подготвен, може да участваш в училищния отбор и да в различни състезания по финанси, по счетоводство, по банкиране и ако се представиш добре, може да станеш студент на определения университет. Да, това е много стойностно. Гимназията, учителите организират и предоставят на учениците такава възможност да срещнат със свои връзници. Да, включително и с представители на Министерство, например, на финансите. Придобиваш различен опит, усещаш нещо различно, нещо, което няма в училище. Да, така е. Ти какво би искал да кажеш? Професионална гимназия по икономика е едно от най-добрите училища в Шумен, като ученици, учители и организация. Аз съм много доволен, че завърших именно в това училище. Тук живях 5 страхотни години. Имаше и учени, имаше и забавление. На всички, които се чудят какво да учат и къде да учат, нека знаят, че професионална гимназия по икономика е най-добрият избор, защото предоставя качествено образование и професия с висока приложимост. Така че не се колебайте, записвайте се и кандидатствайте. Благодаря ти, Павка. И аз благодаря. Желая ти успех. И аз желая успех и пожелавам успех на всички.